които моите не толкова съвети, чак да подготви за перфектната заявка, а които моите три въпроса, които аз непрекъснато си задавам, когато чета и журирам всяка една заявка. На първо място задам въпроса, защо тази заявка трябва да получи награда. Какво тази заявка е по-различна, по-успешна или има по-иновативен подход на решаване на определен бизнес казус, сравнен с всяка друга заявка, която журирам в дадената категория. Имайки предвид, че може би всеки член на журито си задава този въпрос, защото нашата цел, крайна сметка наистина да изберем най-достойната заявка, която да получи награда, отговорете самите вие на този въпрос, подготвяйки вашия кейс. Задавайте си този въпрос, още преди да започнете да пишете самата заявка. Какво по-различно сте направили от конкуренцията, какво по-различно като подход сте избрали спрямо какво прави цялата категория, в която вие се състезавате, говоря пазарната категория. А какво иновативно сте приложили като комуникационно решение, различно от това, което сте виждали с конкурентни марки и т.н. Така че, убедете ни кое е уникалното във вашия подход, кое е оригиналното и различното от всички останали, за да можем и ние да стигнем по-лесно до отговора на въпрос, защо вашата заявка заслужава да получи награда. Следващия въпрос. Къде виждам тези малки пукнатини в историята, които ми създават определени колебания, че ми липсва нещо, което на 100% да ме накара на финала да сложа максимална оценка. Липсва ми някаква спойка между примерно какво е предизвикателството и каква е целта. Неговите целите изхождат много естествено от предизвикателствата и това за мен е проблем. Т.е. задавам си въпрос, защо сте решили тази цел? Когато аз имам въпроси, това ми кара да бъда неуверена в добрата и максимална оценка. Този ред на мисли, моя съвет към вас е, когато напишете заявката, дайте на ваш колега, който не знае нищо за тази кампания, за този кейс и предизвикателства, с които вие сте се сблъскали, когато сте писали или работили. Помолете вашия колега да прочете и после за 5 минути той да ви разкаже какъв е бил вашия челлендж, какви са били целите и предизвикателствата, които наистина сте се сблъскали и трябвало да решите, каква е голямата идея, какво по-различно сте намерили като подход към този казус, за да го разрешите, как сте го комуникирали и на финал какви резултати сте получили. Ако вашия колега няма въпроси и вашия колега може наистина стегнато в няколко минути да разкаже кейса, който вие си представяте в вашата глава, то тогава и журито няма да има въпроси и вашата заявка ще звучи убедително, стегнато и съдържателно. И последният ми съвет, с оглед на това, че аз непрекъснато се задавам въпроса, докато чета една заявка е, всъщност може би това е първият въпрос, който си задавам, когато падна една заявка към себе си, дали тази заявка е подадена във вярната категория, и дали тази заявка, когато е чета, в нея има някои причини, които могат да са проблем от гледна точка на регламента на ЕФИ и да са поводи за дисквалификация на дадена заявка. Журито на ЕФИ има и тази цел да следи за техническото правилното спазване на регламента на фестивала. Този ред на мисли за това следим дали заявките са верните категории, дали са на участие посочени от барят на регламент и скандал. Знаете всички тези неща, в последните години имахме много прецеденти, в които местни заявки, които не са подадени в коректната категория или местни в една категория, в категорията, която е релевантна за тях. Това, разбира се, води до много неприятно усещане във всяка една агенция, която има преместена заявка от категорията, която е подала. И в същото време има няколко, дори много малко с агенции, които сещат да използват най-просто правило и то попитай журито и попитай организатора преди да си подадеш заявката, дали правилно смяташ, че това е вярната категория, която трябва да кандидатстваш. Това може да се случи чрез въпрос, който задавате на БАКа, лицензиантите на фестивала. От БАКа се свързват с представители на журито и преди да дойде вашата заявка на журиране, без да знаем абсолютно никакви детайли за нея, и при пълна конфиденциалност, ние даваме препоръка, коя би била вярната категория, в която може да се кандидатства. Давали сме препоръки дали нещо може да бъде причина за дисквалификация, когато дадена агенция има колебани. И разбира се, винаги можем да посъветваме от гледна точка на това, че има компонент в кампанията, който може да бъде глобален клиент, не локално създаден такъв. Дали дадена заявка може да участва, въпреки че е имало такъв компонент в комуникацията, да участва на локалния фестивал.
Така че това са моите три съвета.